Цялото е кофе изработено и силикон насякъде и ще оставим на Вчера 3 часа съм държал липото и на след не залено. То така като в началото. А на какво го зарежда? На зареждачка за от явор или? Не, да. Ние ползваме една такава за универсални батерии, за GSM. Ще покараш ли? Клетка е. Не, не, какво? Ако се заподява да бъдете арестувани, господин Девол! Стига, папа, пред. Моята да тича и точно. Как ще реагира. Аз след така едно трябва да гоня самолета, мисля, че е птица. Как да пика деца. Перфектно. Безколекторния просто няма грешка. Акробатика. Ние леронката такова. Жалко, че няма всяка това ги има, ясно не е да пробвам. Глед, точно като дипланчета. Право си изпусвам Добре. Изради я страшно. Мервак ли е? Добре. Да, на около една трета. Па и планира добре, бе. Нали? Но ги гъна кривата. Ой. Е била на хоризонталния малко надолу. Ще издира, бе? По-добре е така сери. Браво. Завива ли? Или на мъстеви? Винаги ефективната височина на антената играе. По-май не можа да завие.